Гледайте се добре в тази снимка. Годината е 1986. 74 секунди след излитането Challenger се взриви в небето. И всичките 7 астронавти, които виждате на снимката, са мъртви. В годините на инцидента целият свят, особено американската преса, беше шокиран от лошия изход на такава голяма научна работа, при която астронавтите, които бяха тренирани много усилено, загубиха живота си пред очите им. Иран, Русия, арабските и европейските страни изразиха съболезнованията си и пожелаха подобен инцидент никога повече да не се повтаря. Но дали тези астронавти наистина са били мъртви? Сложната истина, която ще накара косъмчетата на врата ви да настръхнат, беше разкрита точно 30 години по-късно, благодарение на вниманието на няколко изследователи. Сега погледнете снимката отново. Пилотът на Challenger Майкъл Багел. Той дори не си е направил труда да промени името си. 30 години по-късно се появява. Той е професор в университет в Америка. Пред обвиненията и пред лицето на реакциите той само мълчи. Той не отговаря на никого. Следващата в списъка е Криста Маколив, специалист по транспортиране на товари на кораба Challenger. Въпреки че основната й професия е преподавателска, тя е приета от НАСА заради изключителните си постижения. И тя също 30 години по-късно, тя се появява неочаквано. Сега тя е професор по право, дори името не се е променило. Тя мълчи пред обвиненията и въпросите. Ричард Скоуп, ръководител на космическия кораб Challenger. Сега той е главен изпълнителен директор на голяма американска компания. На въпрос на представител на пресата, че има същото име и същия външен вид като Ричард Скоуп, който загина при експлозията на космическия кораб Challenger, заплашва журналиста. Без причина. Все още не сме изчерпали изненадващите факти. Джудит Резник, специалист на космическия кораб. Тя също не е почувствала нужда да променя името си. Сега е професор по право в Ялевския университет. Роналд Макнейр. Той е един от специалистите по мисията на космическия кораб. В отговор на въпросите той заяви, че е еднояйчен близнак на човека в космическия кораб. Алисън Онизука. Изненадващо, но и той имаше същия отговор. Той твърди, че брат му е еднояйчен близнак. Всички тези имена се появяват внезапно 30 години по-късно. Това е плашещо и изненадващо. Не е ли странно, че 30 години по-късно, когато светът смяташе, че тези хора са загинали при експлозията на космическия кораб Challenger, те отново се появиха на високи постове, сякаш нищо не се е случило?